Хей, здравейте приятели, аз съм Айханин Фая. Представете ли си, правите си селфи, качвате снимката в социалните мрежи, а след това изчезвате. И всъщност това е вашата последна снимка. Защо се получава така? Някой от вас има ли отговор на този въпрос? Сигурен съм, че не. Долу в коментарите може да напишете каква ви е вашата последна снимка във вашият смартфон. Преди да започнем видеоклипа, ще ви помоля за един лайк, един коментар и едно споделяне. Така помагайте на мен и на моят канал да расте и да се развива. Също така, ако се затруднявате при избора на филми, долу в описанието ще има линк към YouTube канал, който създава трейлери за най-новите филми. Вижте канала му, вижте какви клипове качва и се абонирайте с камбанка. А сега ви желая приятно гледане, приятели! В наши дни селфи снимките са станали толкова обичайно явление, че дори не мислим за това. Ние просто изкарваме телефона си, правим снимка и отново го прибираме. Но някой от вас замислял ли се, че направеното от вас селфи може да бъде вашата последна снимка? Така е било и с тези хора, които са направили селфи или видеоклипове преди да изчезнат завинаги. Просто си помислете, снимате се преди да изчезнете. Голям процент от хората, които изчезват, никога не успяват да ги намерят. Андрю Макаули. Той е плавал с лодка в морето. Спасителите са открили цифров фотоапарат само с една негова снимка. Предполага се, че Макаули е починал между 9 и 12 февруари през 2007 година. Той е бил австралийски алпинист и е обичал да плава с каяк. Предполага се, че е починал след изчезването му в морето. Целта на Макаули е била да пресече Тасманско море на едноместен стандартен каяк и първият опит му е бил неуспешен. Вторият опит на Макаули стартира на 11 януари 2007 година. Австралийският пътешественик отплава с каяк от остров Тасмания с намерение да пресече Тасманово море и да достигне бреговете на Нова Зеландия, т.е. да преодолее разстояние от 1600 км. В четвъртък, 8 февруари, той съобщава, че ще бъде на брега в неделя 9 часа сутринта на следващия ден. Когато той е бил само на 56 км от своята цел, бреговата охрана на Нова Зеландия е уловила слаб сигнал за бедствие. След няколко дни на пусто преобърнат каяк, спасителната група е намерила цифров фотоапарат с снимка на Макаули. Въпреки че спасителната група е положила максимални усилия, но за съжаление Макаули не е бил намерен. Също така той е заснел последен видеоклип. Чуйте му последните думи. Също така е намерена втора карта с памет, в която е имало негови видеозаписи с част от екипажа си. Момичето е направило това селфи точно преди среща. 24 годишното момиче Сидни Лов от Небраска е изчезнала след среща с човек, с който се е запознал в Тиндър. А за планираната среща момичето е разказала в една от популярните социални мрежи, даже е качила селфи и затова веднага нейните приятели са започнали да се притесняват. Престъпниците са се оказали 23 годишната Бейли и 51 годишната Обри. Те са подмамили момичето за среща. Бейли и Обри не са отричали убийството, но те са утвърждавали, че са го извършили по невнимателност. Един важен факт е спирал детектива да повярва на тази версия, а именно инструмента. Бейли и Обри са купили инструмента точно преди срещата им с Сидни Лов, което е означавало, че атаката към нея е била планирана. Тимати Питзен. През 2011 година в САЩ е изчезнало 11 годишното момче на име Тимати Питзен. Последният път са го видели на 13 май в Уисконсин, където го е докарала неговата майка Еми. 2 дни преди инцидента майка му го взема по-рано от училище заради семейни проблеми и го отвежда извън Чикаго, където са и живеели, след което майка му е решила да го закара на зоопарк и аквапарк. На следващия ден Еми е сложила край на живота си. Били са намерени записи в чантата й, където тя е писала, че за Тимати ще се грижат други хора и че него никога няма да го намерят. След активно търсене от страна на бащата и роднините му не са донесли резултат.
Това са последните кадри, които са заснети точно преди изчезването. Тимати и майка му от камерите за видеонаблюдение от хотела, в който тя слага край на живота си. 3 април 2019 година полицаи от Кентаки са информирани, че в града е намерено 14-годишно момче, което е твърдяло, че той е Тимати Питзен. Жителите на града са забелязали неспокойното момче, той им е разказал, че е бягал 2 часа и че има страшни болки в стомаха. По негови думи, той е бягал от своите похитители, които са го държали дълги години. Съгласно полицейските документи, това са били двама бели мъже, приличащи на бодибилдъри. Момчето е описало техният автомобил на полицаите. Също така е споделил, че похитителите са отседнали в някой от съседните хотели. В разследването са участвали полицейски служители, също така и ФБР. На 5 април става известно, че момчето, който е твърдяло, че Тимати Питзен, не се е оказал той, съгласно ДНК теста. Това е било Брайан Майкъл, който неведнъж е осъждан. Съответно, Тимати Питзен и до ден днешен не могат да го намерят. Гари Бокс. Джастин Бокс до ден днешен не е научил как е починал синът му през 11 септември 2001 година, но необичайната находка, която той е намерил, е успяла да му даде възможност да погледне последните часове от живота на сина му. Гари, който тогава е бил на 35 години, от 5 години работил като пожарникар в Бруклин. В деня на нападението той не е успял да поговори с баща си. Неговото тяло и до ден днешен не може да бъде намерено. Затова ситуацията с Гари е останала загадка. 11 септември 2009 година сестрата на Гари е била в Ню Йорк и на този ден я спрят полицаи, като са я попитали дали търси някой човек конкретно. Тя е споделила за брат си Гари. Полицаите са започнали да показват снимката на Гари навсякъде и да го издирват. При издирването полицаите са установили, че Брайан Билчър, който е бил негов колега, също е изчезнал. Това откритие е мотивирало бащата на Гари да се потопи още по-надълбоко в детайлите и да търси още доказателства, понеже е имало възможност на показаната снимка да не е неговият син. Той успява да вземе по-подробна информация от Националният музей и от сайта на Монреал, който сайт е позволявало на потребителите да качват снимки и видеоклипове, свързани с събитието на 11 септември. Един ден след 5 часа вечерта, баща му, изморен както психически, така и физически, е заспал. На следващата сутрин жена му Хилън го е извикала във всекидневната, когато той е закусвал. Тя му е показала снимка на пожарникар, който е бягал през бруклинския батариен тунел до близките кули. В околността е имало много автомобили, чакащи в трафика, и да, това е бил Гари. Стремейки се да получи повече отговори, бащата на Гари се е свързал с Националният музей и с мемориала от 11 септември, опитващ се да намери фотографът заснил снимката. След няколко месеца музея е дала електронната поща на авторът, който е изпратил снимката, и това се оказва Ерик Тройсън, датски бизнесмен, който е бил в трафика през това време. Стоейки в тунела при падането на първият самолет, фотографът не е подозирал какво се случва навън, след което по тунела са започнали да се чуват сирените на пожарните. Внезапно един автомобил с спукана гума е блокирал движението. Част от по-големите пожарни са закъсали, затова пожарникарите са потеглили пешком между колите и един от тях е бил Гари Бокс. Това е очарователна снимка на Уилям Трилър, 3-годишното момче, което е изчезнало през 2014 година. Тя е направена точно преди неговото изчезване, на която снимка той е с костюм на Спайдермен. 11 септември 2004 година Уилям Трилър заедно със своите родители е пътувал от Сидни до Ню Уест на гости при баба си. Между 10 и 10:30 Уилям и сестра му са играели криеница на задния двор на къщата. В това време майката и баба му са били навън и са ги наблюдавали. Майката е оставила сина си буквално за 10 минути, след което силно се е притеснила, понеже Уилям не е издавал никакви звуци. Тя е излязла на двора и е забелязала, че той не е там. Започнала да го изрива навсякъде, но не е успяла да го намери. Притеснена, тя е звъннала на полицията, за да съобщи за изчезването на Уилям, след което е започнало дългото мъчително изриване. По думите на майка му, последните изпомени са били, че той е имитирал звуци на тигър, когато е бягал покрай къщата, след което е настъпила тишина и изведнъж е изчезнал. Голям брой полицаи са се заели да търсят малкото момче. Също са били задействани специално обучени хора с огромен опит по търсене на изгубени деца. Използвали са служебни кучета. Колкото и да е странно, в първите 5 дни полицаите са нямали никакъв ефект. Само подозрителни
подозрителни паркирани автомобили на пътя, които са водили към къщата на Уилям. Всички служители са се борили, за да намерят някакъв малък детайл или логика, свързано с изчезването на Уилям, но полицаите са започнали да вярват, че най-вероятно той е отвлечен. Над 600 човека са били разпитвани като подозрителни личности. 12 септември 2016 година е била обявена награда от $1 милион за Уилям. Това е най-високата награда, предлагана за намиране на човек в Ню Уест. Въпреки всички усилия на полицаите, никой не е успял да разбере как е отвлечен Уилям и съответствено до ден днешен не са успели да го намерят. 30-годишната Кейли е изчезнала на 7 септември 2014 година. Всички необясними събития, които са се случили сутринта, са плашещи. Тя е звъннала на полицията и е заявила, че току-що е влязал крадец в къщата й и че тя подозира, че той все още е там. Но е чула как крадецът преговаря с някого. По време на разговора с полицията, тя паралелно е крещяла на крадеца: "Излез от моята къща! Бързо! Напусни ми къщата!" По-късно през деня камерите за видеонаблюдение са заснели как Кейли разхожда своето куче. На записите се вижда как тя говори сама със себе си. Вечерта в 7 часа Кейли е започнала да бяга от някой. Тя е оставила кучето си, ключовете и незаключеният си автомобил. Майка ѝ е споделила, че е говорила с нея по-рано през деня, но не е забелязала нищо странно в нея. Семейството е наело частен детектив, за да може да я намерят, и до ден днешен няма новини по случая. Семейството мисли, че това е убийство, тъй като Кейли никога не е имала психични проблеми и това поведение от видеоклипа е много странно и подозрително. И най-странното е, че един ден преди да изчезне, тя е звънала на полицията, а нея никой не е заплашвал. И това беше всичко, приятели. Надявам се видеоклипът ви е харесал. Долу в коментарите споделете вашето мнение за видеоклипа. Също така споделете каква ви е вашата последна снимка във вашия смартфон или таблет. Чао, приятели, и до скоро!